Всеки мечтае за собствено жилище. Само че много хора купуват с ентусиазъм и правят скъпи грешки. Ето нашите топ 5 грешки при покупката на имот. Номер 1. Не проверявате продавача. Купувате от инвеститор. Добре, а проверихте ли кой е? Има ли други обекти или само красив сайт и празни обещания? Ако строителя има повече дела, отколкото завършени сгради, това е червен флаг. Номер 2. Не наемате адвокат. Скъпа грешка. Идеален договор, казва инвеститора. Всичко е стандартно, казва брокера. Стандартно за кого? Освен че юристът може да ви спести хиляди, той носи отговорността относно законността на вашата сделка. Номер 3. Опитвате се да прескочите брокера. Не дейте. На никой не му е любимо да плаща комисионни. Въпреки това, брокерът разполага с информация, до която вие нямате достъп. А понякога разполагат изключи за огледа. Номер 4. Не сте виждали имота от първо лице. Южен изглед. Да, към стената на съседите. Винаги оглеждайте имота лично. Снимките лъжат. Номер 5. Нямате пари. Зависимо от кредитирането, не пристъпвайте към закупуване, ако не разполагате с поне 20% от продажната цена на имота в наличност. Внимателно планирайте плащането на таксите по сделката, защото това е само началото. Това са само част от капаните. Ако не сте сигурни, обърнете се към специалист. Последвайте ни, ако искате да видите повече и оставете коментар, ако се сещате за още грешки.